надявам се да стигне жива. Здравейте, твичери! Днес получих информация за огромна штука, която е пълна с хайвер, или по-точно няколко штуки. Та с парите от мърча, които изкарах, отиваме да я купиме, била бременна, така че ще я пуснем на свобода. Надявам се все още да са там и да има от тези големи риби с хайвер. Както знаете, от всеки продаден продукт по едно левче отива за зарибяване. Този път ще отидат малко повече, да не кажа, че ще дам и от мене. Обаче важно е каузата. Сега съм се запътил към бачкането, но преди бачкането трябва да отидем да вземем нейлонови торби, да вкараме звяра вътре в тях с вода и да видим дали има някакви хапчета за кислород, за да може да пренесем рибата. За тези от вас, които все още не са натиснали червения бутон subscribe, той се намира тук долу, натиснете го, до него ще ви излезе една камбанка, натиснете и нея. Това бута канала напред и помага заедно да се развиваме. Така, отиваме да вземем торбите, после отиваме малко да порисуваме на работа, да покодим и вечерта имам среща с един пич, който ще ми помогне за цялото това нещо. Ай, ходим, вземем плика. Взехме това, което ни трябва. Принципно взимам финул, защото са по-здрави. Имам един такъв в раницата, но от 120 литра имаше само тези, така че ще се задоволим и с тези. Общо заето ще слагаме 2-3 плика. Зависи колко е голяма рибата, която ще вземем и колко вода ще и налеем. Защото ако се разлее в плата, няма да е много приятно. Докато стане време да отидем да вземем щуките, сега ще ви покажа набързо какво предстои. Тук виждате само познати лица. Трябва да добавя и Василий, помежду другото да ми прати снимка от... Той, за сега толкова показвам, сега е време да побачкам малко. Работният ден свърши, сега отиваме да се видим с Ники. Трябва да ме чака някъде тук. Ей го на! Коста, за малко да снимам как ме блъска, ей с клас. Няма си пари. Да? Събрала сонцето. Това е голяма. Ти се попани, бе, брат. Ja, hoe is dat?
Я не приобрел. Ако важно, что это не Тая колко е според тебе? Аз трябва да тренувам. Според мен тая е 6 кг. Та, ако е 4, те под 4 не има. Иди да не говоря. Еми, това е пичове, дойдохме за щуки, обаче щуките се оказаха по 4-5 кг, по 80 сант. Саше, си избрахме, ей тая. Ще видим дали има хайвер. Както гледаме колко е сетра. Тая не мога се поверя в този чувал. Тя и тая силно 80-ка нека. Ти взе ли метър? Да, за фишинг зонския метър да вземем един воблер бърз. С първите штуки е тая, само да я мернем. Точно така като лепне, гледам, че 90-ка ще удари тая голема. Та ли беше? Не. Не, май, другата май беше. Не, друга ли беше? Май, другата беше. Не, да, това беше. Добре, окей. Знам, бе, това не си така е това. Оп. Не. Опа. За очите, Фани, не така. За очите, бе. Така ли? Да, вътре бръкни по очите. Да се успокои. Не, бръкни. Не, да ви дам какво. Гъса. Не знам го отвори е това. Трябва да я държа, за да не се такова, да не се гъне, защото при гъне ли се ще умре. Ай, свършихме работата, отиваме, сега по-трудно. Дано няма задръстване, пичо. Ай, малко урак, фата жито. Е, сега вече, господин. Гледай ми дънките, брато, целите са штучам аз това, като се разпърля този динозавър. Стара, страшно. Не лъжи, напика се от страх. И това е също, и това е верно, не съм виждал така, штука и се подмокне. Не можахме да проверим има ли хайвер, ама след това и да няма до година ще го фърли, ама си е женска. А, дали е женски тот за? И разбираме като уплоди басовете. Като уплоди басовете. Бас. Това е естественият хищник, който може да изяде баса и отиваме да го метнем така, че да изяде всички басове. Надявам се да стигне жива. Ще минем малко тук през задръстванията. Имаме 10-15 км до мястото и ще видим какво ще се случи. Стискайте палци да закараме рибата жива, пичове. Миналия път, между другото, ни случи много интересна случка с Ник. Отидохме да пускаме едни пастъри в реката. Ей, аз отивам, мушкам се в някакви шубраци, някакви хора си се разхождат. Пускам рибите, Ник и ме чака за втория чувал пастъри. Гледам се го на обиколили някакви хора, някаква жена звъни по телефона и му вика:
А мъжа на жената разправя: момче, нещо ти мърда в чантата. Аз такъв седя и ги гледам каква има работата да ни гледат какво мърда в чантата, но едната говореше по телефона и се интересуваше живо какво държиме. И аз вече се усетих, че нещата отиват на, че сме заподозрени. И вада пастървата и я показвам и тя вика: ох, помислих си, че ще изхвърляте кученца в реката. Викам: бе, ти откачена ли си? След като видя, че няма хвърляме кученца в реката, че ще пускаме риби, каза: да знаете, че се обадих в полицията, сега ще дойда да ви хвана. Това ни беше предишното зарибяване с пастърва. Този път да. Кучето е доста по-голямо и има зъби. Сега се надявам, че няма викат. Еми, излезна му късмета, ще видим дали му излезна късмета, де. Поне ще се опитаме да я пуснем, пък каквото стане такова. Хай! Ууу! И трябва време. Ми ще на котлети. А? Нищо и няма време. Ей, тръгна си. Тръгна си като пич. Тръгна си като пич, бе, брат. Дай.